Celsius Network паузира абсолютно всички изтегляния, слапвания, трансферирания между акаунти и така нататък. С цел да направим най-доброто за нашите клиенти, това е нашия най-голям приоритет. Нашите операции ще продължат, ще продължим да споделим с ваша информация относно това. И тук има линк до самата статия и сега ще я прочетем. И Дилан Леклер обаче вика, нали, че е бил наречен едва ли не измамник. Нали, продължаваме пак на тая тема. Защо? Защото на 11 юни преди 2 дена той казва, нали, хората в момента шортят яко Celsius токена и плащат 2005% на годишна база такса, за да шортиш Celsius токена. Което какво означава? 2500% на годишна база такса. Това означава, че ако шортиш и цената не мърда, стои стабилно, ако имаш 25 000 долара, с които шортиш, след една година шорт позицията ще бъде смалена на 1000 долара. Това означава 25x надолу. Толкова за една година. Толкова е висока таксата, за да шортиш Celsius. Означава всеки е бериш на тема Celsius. И Celsius блокират Дилан Леклер. И той вика, I was right, but at what cost? Вика, прав бях, че това нещо е гръмни, но нали тако. И тук, нали, няколко при два дена му колотва неговия твит и вика, Дилър каза, че Дилан да Celsius фъдстър и са фрауд, нали, каза Дилан измамник, защото той, разбираш ли, говори глупости за Celsius, които не са вярни, не знам си какво. И той има 174 000 фолуера, които обаче повечето от тях, нали, не реагират на неговите твитове, нямало лайкове, нямало не знам с какво. Съответно той имал фалшиви фолуери, ботове, които той е платил за да ги получи, за да може да се преструва, че е някой, обаче той е никой. Само забележете, какви думи, какви нападки, какво не знам с какво. Обаче следващия момент реално, Дилан Сибилеша е абсолютно прав. Нека прочетем мемото от Celsius. Пишем това много важно съобщение за нашата общност на Celsius. Заради екстремните ситуации в пазара, днес заявяваме, че Celsius паузира всички тегления, слапове и трансферирания между акаунти. Правим го това днеска, за да може да сложим Celsius в една по-добра позиция, с която да може да уважи след време желанието на хората да си изтеглят парите от платформата. Само забележете какъв подбор на думи. С други думи, те казват, че след време, с времето, ще успеем да ви върнем парите, ако си ги искате обратно. За да действаме в интереса на нашата общност, което е нашата топ приоритет, нали? За да може да постигнем, нали, нашите цели и нашия Risk Management Framework, активирахме такова точка от нашия Terms of Use. Само забележете, с другим ти се съгласил в това нещо в момента, в който се регистрирал. И това, което те правят е, нали, правим го това пак отново с цел да може да дадем на хората това, което им дължим с времето. Та, вземаме тези действия, за да може да помогне на цялата общност, да стабилизираме ликвидността, операционните стъпки, за да защитим активите на хората и допълнително потребителите ще продължат да получават техните награди по време на паузирането на теглените и така нататък. С други думи, за мен абсолютно има логика това, което пишат. Казват, дадахте ни Ethereum, ние го стекнахме, обещахме и някакъв ликвиден процент, но в момента, ако си искате обратно Етериума, не може да ви го дадем, защото е стейкнат, просто не може да го изкараме. И съответно обаче вашата стейкваща награда ще си остане. Разбираме, че това е трудно, но вярваме, че нашето решение е да временно да спрем изтеглянията, трансферите между акаунти и така нататък, е най-правилното нещо, което трябва да направим. Работим здраво, с един фокус, да защитим нашите клиенти, яда. И така, и това е наистина официалното становище. Виждаме на 13 юни, тук го публикували. И тук Дилан Леклер мимва яко, като казва Deploying more capital, steady lads. Напишете в чата или после в коментарите, ако знаете кого цитира, когато той казва Declaring more capital, steady lads. 330 човека гледат, има 200 харесвания, натиснете лайк бутона, неко, нали, аджаба. Ако оценявате това напълно безплатно съдържание, нали, напълно безплатно, даже не е нужно и лайк бутона да натиснете, натиснете лайк бутона, нали, малко и ви да дадете. Напълно за криптотенска.com има супер яха тениски, като тази с There is no second best. Последната ни тениска е We are Satoshi. Айде бе, ще отвориш така. И това е тениската, има в черен, в син и в червен вариант.
може да си я закупите от cryptotenska.com, линка е долу в описанието.